здравейте всички, които гледат, аз съм Павел четвърти и тук играем на Dominate на Champions. Ако сте гледали с предишния клип, на къде гледахме Hypixel, ви разказах. Да, игра е с китове, т.е. има Assassin's Mage, Blood, Knight и така нататък. Аз съм в момента Mage и съм си апгрейднал едни много готини неща. И така, тук в момента сме срещу някакви. Добре. Добре, тая ме уби, защото е идиотка. Добре, да приеме, че сме всичко е наред. Добре, 350, за сега сме. Как така, бе? Да, бе, нас може и да не бият. Не казвам, че е сигурно. Но обърнахме веднъж един резултат. Защо едни? Така. Пум! Пак лети, бе! Заслужава в коментарите една псовня. Който искат да я напсува, здраво, да му. Само дето аз не искам. Добре. Така. Тая игра има някакви идиоти. Например, като тая, да не казвам. Например, каква може да бъде. Бум. Добре, умря. Добре, и тая умря. Толкова е лесно. Не е много лесно. Но отивам да взема нещото, което ще направи бум. Тоест, здрасти. Така. Най го е взела. Имаме си друг мейдж. Добре, убихме го. Добре, и тая я убихме. Да кажем, няма много добър генерейтинг. О, да, и лотър не мога. Добре, уби ме. Лошо. Но. Така. Айде! Айде! Да. И да ви кажа, че съм с нов скин. То е само за този клип. Исках да видя как ми стои. Кефи ме. Самия скин. Ето един приятел. Ако се телепортира до това, ще я направя на чушка. Хаха, чушка. Уоу! Не! Така да е. Убиха ме. Така да е, сега ще ги убия и двамата. Айде. Хо-хо! Да кажем, че тая е хакер. Хо-хо-хо! Тоня как я уби. Така.
това е хакер. Сигурно. Така. Елементарно, приятели. Бих казал. Ето, бум! Добре. Така. Пуф. Здрасти, приятел. Бум! Здрасти пак. И здрасти. Та с Power Sword. Добре. Имаме такова. Гледайте сега, ако мога да превключа. Не. Не мога. Трагедия, мен. Ох. Мислих, че оная. Не губите. Та, ако е жена още. Не, та е хакер. Та е хакер. Казвам ви хакер. Или тя коженките са много досадни. Пази се! Пази се! Fireball. Fireball. Бреве, наглец. Той има Power X, с който ти дава отрова. О, то взима. Бой, то ти го взе. Fireball! Wow? И така, GG. GG. Red Fight. Така, да. Мисля, че това беше за този епизод. И да, това беше всичко от мен, приятели. Аз бях Пап 2004. И чао.